Дайте време за още. Ако си оплашен, не играй. Ако си зол, не играй. Валентина, имам чувството, че хората в това приложение са по-лоботомисирани от настоящия Делев. Да, не препоръчваме, ама. Той върти на там. Да опитам аз, защото... Чуваш ли нещо? Двойната скорост. Има. Казвам ти, тези хора са по-лоботомисленни от... Може би ще отиграм навън. Защо? Сме, това би не е добра идея да играем вътре. Не върпляме. Как за Бога да си го... Proof of its presence, and never disrespect the spirit. You do not want to anger what you cannot see. Some players report sudden chills, flickering lights, even... Добре, знаеш какво ще ти предложа да я въртим в обратната посока. Съгласен съм. И през това време да говорим. Да, смятам, че това... Виждал съм го всъщност. Да. Време. Смятам, че сме оставили достатъчно време да влезе нещо. Уиджа, тук ли си? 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 Това не от мен. Откъде си? Това не е добър знак. Да дам го докосвам. Аз също. М. И. Само в топките го държа. G. MG. Миг. Господи, не съм аз. Маля, само в топките го държа. Знам. Аз също. Така да не съм. Микс. Какво е микс? Мой гъс. Може би микс? На колко години си? Ако не е човек, значи не е на никакви години. Господи. На 45 години ли си? Господи. Ти? И? Ти, ю, ту. Странно. Все още ли си тук? Довиждане. Това е Валентина. Мариана, вижда, че се държа сам. Виж. Аз го държах буквално за върховете на пръстите си. Усещах, че нещо го мърта. Усещах, че нещо буквално го мърта. Не. Лашото. Не беше ту.
Първо беше М и Г С и след това ТУ. Не знам какъв тип кодирни съобщения са. Ще да потърся в Google Mix. Нещо ще удари нещо. Потърси. Господи. Няма по-перфектно място за игра на това от тук. Няма такова нещо. Именно. Може би има... Може би има смисъл микс, че е и добро и зло. Или Ние частично. стигаме откъде е. Именно. Ама микс се пише с X. Знам. Това е най-близо до което мога да го свърша. Нямам представа. Не почти ли това е стори? Мисля, че е доста красиво. Бих казал. Някаква песничка? Химн на третия век. На първи. Добре, нека да измислим някаква песен. И ще да спуша на цигарник проблематик. Добре, просто. Ако се стати, знае, съм толкова екзекутиран, че наистина. Страх ме да няма, че няма да ми изключим. Не знам къде видя камери. Единствените, които ни наблюдават, са лястовиците, ако са останали. Някой е чоплил съмки тук. Със сигурност. Те го стъпняваме. Виж на консумация към ми се самописа. Нека. Така. Сигурно ли си, че тези светлини пресветват така? Ама е доста нормално, да. Не виждам други да го правят. Нормално някои други да започват. Ама ти говоря. Валентина, ако моята теория е истина и ти наистина си ленив медиум, смятам, че не ленив в смисъл на мързелив, а по-скоро на заключен. Смятам, че... Валентина, какъв роман пишеш? Тази лампа не е добре. Не всъщност нормално, мислиш да пресветва, защото... Да носи проблема. Не, тя буквално изгасна за момент. Както виждаш. Ами, живеем в село. За сега държа да бъда, че нито е много, нито е убедително, нито каза много. Просто тати. Валентина, какъв роман пишеш? Искам да намеря песен за Какви търсиш? готически. Няма да тези. Всъщност зависи, това може да се разчита и под вода. Това най-вероятно от дъжда. Ама най-вероятно. Валентина, това звучи като рок песен от 60-те в САЩ. Да опитам пак. Нека го оставим за, не знам, минута-две. Между другото, не търсих думата ленив, а латентен. Моя кашка. Значи, че в общи ни... в общи ни нещо от теб е, например, латентен медиум, както използвам в случая, значи, че имаш силите, но просто не си ги използвал до сега. Не си ги отключил напълно. Между другото, чува ли си за на английски The Pineal Gland? Или... Не си сериозно. Как беше на български? Беше жлеза в центъра на мозъка. Беше доста малка, с размер на грашча. А за нея се казва, че отключва тръщулка.
Смятам, че точно тази жлеза, както и да се казваше, е причината за стилите на хората. Валентина, тези звуци, да ги приемаме ли са нормални или не? Ела да видиш, Валентина. Виж на земята. Каквото видя на земята? Това. Тези две неща. Смотри, това са лампите. Не са, Валентина, това е на земята. Това е буквалното там. Може да се щупа и такова, които отразяват светлината. Имаш право. Да, не знае, такива нищо. О, да, вярно. Това са лъпички. Нека пробваме нещо. Да, мисля, че време. Да питаме дали сме в безопасност. Мога да се изпръцкам. Можеш всъщност да сме започнали. Съжалявам малко след. Георги Делев. Просто Георги Делев. Добре. Не знам дали е добре идея, но може би да опитаме нещо не знам, по-работещо. Да питаме дали е добър или лошо. Безопасност. Дали има някой, не знам. Да докажа, че ето може би? Не знам. Има картон, че това са кошовете, на които